Окей, здравейте от мене. Аз съм Луфман. Митачето БГ. Извинявам се, че вече бъркам имената. И нека, както бях споменал в новото видео, в което представях новото име, че ще има мобилни игри. Ето Clash Royale, примерно. Малко ще подсъкаме на нея. В смисъл, малко-малко, колкото. Да видим, ще мога ли да си избия загубата от тази арена, която съм на втора арена. Започнах я едва вчера, защото ми я препоръчаха. Реших да я видя каква е. Ми, горе-долу, като гледам, аз имам само е тия. Дори като ги чета, не мога вдяна за какво става въпрос тази игра. Доколкото ми обясниха, че смисълът е да се печелят и тук арените и сето и не знам, само това разбрах много, ама аз съм горе-долу нуб. Отвсякъде съм нуб, но предполагам, че ще направя нещо след време. Мента си ги спамяйте и то ти кажа, уважаеми зрители, тя играта е някаква много ми странна, все още не мога да свикна с нея. То, това доколкото виждаме стратегическо, трябва да се мисли тук някаква стратегия за тях. И доста често риск печели, риск губи. Сега тук ще е риск печели, риск губи. Лошото е, че няма чат, за да мога да си чатя с някой. Това е интересно, аз искам имам такова нещо. О, what the fuck, това мета каци. Бри. Тия са изита. Не, той няма го вардя. Това няма го ползвам. Намай, това го взимам, това го изкарвам на полето и да видим, мачкай! Воля, мамо, те, колко скелети дойдоха, бе, братче, от тези минути. Ужас. А, ти имам. What the fuck is that? Чакай, момче, аз нямам такова нещо още. Аз нямам такива големи скелети. Той е някакъв хакер, 100% съм сигурен с това. Тук е някаква бомба, братче. What? Разруши го за секунди. Бати играта, бати чудото. 60 секунди остават. Дам. И аз падам. В началото още. Падам, разбира се, че ще падна, защото. Защото при мен няма нищо интересно. Нещо ново при мен няма. Имам тук само и тия неща, които виждате вие. Само това имам. Ето, аз падна. Първата игра тук. Паднах. Тей. За Clash Royale това е. Ще снимам и на нея. Ако някой иска да ме добави, митачето BG си пиша. Тей. Игра номер 2, която ми е интересна така. Това е една игра, която е Маджонг или Маджонг. Както ви си решите, така се произнася. Това обаче е Вилич. Стигнал съм до втори Вилич, 11 левел и минавам насам. Разбира се, след време ще ви тук ще си правите вашата къщурка и ще ви дава бонуси. За нея. Атафа, фаща ми пръста. Тей. За нея какво да спомена? Малко така, че тя е на принципа малко китайски пъзел. По-скоро е бая китайски пъзел, ама нищо. И просто чупите плочки, в смисъл елиминирате плочки. Там това мога да ви таковам за нея. Разбира се, ако имате по-малки тръщчета, ще е по-добре, че с моите кебапчета
не мога да направя нищо. В смисъл, много така ги подтаковам. Много ги мислам. И тук това е логическо, минавате така, цъга, и гледате къде какво съответства и какво не съответства. Е, общо ето това е. Тук отключих нещо, добре. Да. И както ви казвам, ще има много нови неща. Това е те първа началото в момента. Така че, ако сте мои фенчета, абонатчета, дъръбъра, вие ще станете един от многото. И всяка седмица някой от вас ще получи възможността да снима с мен на някоя игра, която имате. Принципно най-ви препоръчвам League of Legends, който има. Да играем заедно. Разбира се, не ранкет, ами една нормалка е така. За едно клипче, лигаво клипче и тем подобни работи. Това ще, разбира се, това ще бъде поне през седмица 2 или може би всяка седмица един от вас ще бъде избиран. Разбира се, обаче вие трябва да оставите коментар, защото иначе няма как да ви избера. Разбира се, ще ви избирам чрез автоматично преброяване на коментарите, както знаете, че има такъв сайт, за който може да избира автоматичен коментар. И това е което е в плюс за вас. Айде. И това е, минавате тия нива и дъръбъра. Това е едната игричка, която, в смисъл това е втората игра. Те сега не отивам там. Сега тая игра, ако мога да излезна без много такова, а така. Те. Другата игра, която е, една е Maze Cat. В смисъл тя е една така, за да убивам времето, докато чакам да заредим лигата. Докато ми заради самата игра. И това е, че тук има една котка, която е малко логическо. Което е малко логическо като пъзелче. И той има няколко нива тук. И аз съм стигнал до 38. И всъщност какво се прави тук? Номера е толкова так да дойде в... тук... Ето и което се вижда на мапа. Е, тук се трябва да се мисли откъде ще мине толкова так, защото не е лесна работа с този пъзел. Разбира се, той е лесният вариант, който виждате в момента, защото още съм в началните нива. Иначе, ето и по-сложните какви са. Да речем Universe. Universe, тук това ще е... Ето какво е Universe. Тук е адски трудно, наистина. Тук трябва да се намери целият път за секунди. Което малко е трудна работа, защото аз като гледам и аз се забатачих. То тук няма път, бе, братко. Или пък може би има. Не, но обратно. Тей. Насам, може би... И
така нататък, ще се опитвам да мина играта, ако мога изобщо. Защото като гледам, тук е трудно. Това е за всички тия, които обичат котянца. Котянца, които обичат. Тук имам задръстване на пътя. Така или иначе... Виждате как и аз се забатачвам. Маля, сега оставя тук хептен. Да се оплета и направо не знам какво правя. Наистина. Дали изобщо ще успея да прибера котака в мястото му. Ага, започвам да стигам до там. И ето, минах едно от сложните нива и разбира се, то ще продължава да ги има нивата с до 100, тъй като съм гледал. Ето, нивата са до 100. И разбира се, ще има още бая игрички за пробване и така нататък. What the fuck, то има още Dark? Кой е това Dark? Какво ще рече Dark? О, ми то пък това е лесно, е. А, в тъмнината, ясно. Ясно ми стана. То автоматично ми става тъмно. Аз трябва да стигна по... Аз имам осветено котешко виждане, да. Ясно. Ето тук е по-лесно. Тия са много лесни нивата. Не. Ама сега вече не е лесно. Само да кажа. Добре, не лесно е. Ами, добре, уважаеми зрители, видяхме ги тия две игри. Три точно. Три по-точно. Видяхме ги. Чай, че само искам да видя след Дърква. А, с време. Това е с време. И предполагам, че начални чия нива са с... за 28 секунди. Аз ще стигна дори за по-малко. Постижението е отключено. Time Chapter 1-1. Окей. Разбирате, виждате, взем някакви ачивмати тук в тази игра и така. Ами, добре, уважаеми зрители. Надявам се наистина да ви е било интересно и все пак да сте останали изненадани от всичко това. Аз ще продължа и тук да играя Clash Royale, ще снимам чатпад на него. И това е, което ще правя в следствие. Така че останете с мене, наистина. Следете и всяка седмица някой от вас може да получи възможността да снима с мене. Ако сте мои фенове, след време... Ще има и такова. Ще има и фен срещи. Но разбира се, това ще стане след бая време. Когато станем повече хоричка. Повече хора, ако сме. И да. Добре, приятели. До следващия път ще се видим отново.